13-то издание на научната сесия не е фатално, а по-скоро юбилейно за участниците в него. През 2011 година има един знаменателен юбилей за всички нас, учещи и работещи в Пловдивския университет. Това е половин век от създаването на нашата алма матер, на нашия любим университет. Научният форум се провежда в Дома на учените в Стария град. Участие в него ще вземат над 70 филолози от цяла България. Своя разработка представя и спечелилия 2 години подред приза студент на годината през 2009 и 2010 четвъртокурсник Енчо Тилев. Както е самия наслов на конференцията, именно словото създава и митовете, в които живеем, но то ни дава и безкрайности, до които можем да достигнем. Затова вярвам, че именно словото може наистина да ни направи свободни и да ни освободи от всички тези митове, с които сме привързани. Много се радвам, че въпреки сложните обстоятелства, в които се намира нашата държава, виждам толкова млади хора тук. Чух, че от всички български класически университети, т.е. от всички университети, в които филологията заема централно място, има участници. Днес студентите представиха научни доклади в раздел езикознание. Утре те ще представят разработките си в раздел литературознание.